Прави се грим, но ChatGPT решава колко да си сложа от дадения продукт. Това принципно е доста стар тренд, но реших да го направя и аз. Здравей, ChatGPT, готов ли си да започваме? Да, разбира се, напълно съм готов. Започваме с праймера. Кажи ми рандом число от 1 до 20. Ще ти кажа, числото е 13. 13 пъти, хора! 13 пъти да си сложа праймер! Добре, готино започваме. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, къде още? 12 и 13. Това според мен е прекалено много за праймер. Ама какво да се прави, ChatGPT ми го каза и трябва да го правя. Мале, нямам думи. Май днеска кожата ми ще е много подготвена за грим. Мисля, че праймера малко изсъхна и сега е време за коректор. Кажи ми пак случайно число от 1 до 20. Този път числото е 7. Добре, става. 1, 2, 3, 4. Нека бъде 5, 6 и 7. Това според мен даже е перфектно. Сега ще си слагам контур и вече ме е страх от този тренд. Кажи ми случайно число от 1 до 20. Този път числото е 5. 5. Добре. За сега вървим сравнително добре, защото ако този път беше казал 20, например, това нямаше да е окей, абсолютно. Това е втория път. Нека бъде тук. 3, 4 и 5, къде го сложа 5? Сега ако го направя така, дали ще се брои за едно? Ето така. Окей. Сега продължаваме с пудрата и в този случай май ще е много по-добре да кажа някакво по-голямо число, отколкото по-малко. Кажи ми още едно случайно число от 1 до 20. Сега ще ти кажа, числото е 9. 9, окей. ChatGPT ме разбира, знае колко искам. Просто не ми гледайте пудрата, тя е в някакво отвратително състояние, но просто искам вече да си я използвам и да почна нова. Нека така бъде номер 1. Сега слагам номер 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9, де да знам. Да, все едно съм се намазала с брашно. Случайно число от 1 до 20. Числото, което се падна сега, е 16. 16 пъти да си сложа руж. Това ще изглежда все едно 2 часа съм седяла на студа. Имам ли избор? Не. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ужас! 13, 14, 15, къде го сложа още? Добре, 16. И какво е това сега? Ще се опитам да го оправя малко, в смисъл да не изглежда толкова трагично, обаче при всички положения ще изглежда трагично. Отвратително. Абе, размазах го колкото мога, повече нищо не мога да направя по въпроса. Сега, моля в завежди. Кажи ми число от 1 до 20. Този път числото е 11. 11. Сериозно. Аз си викам в началото върви добре, не, абсолютно не върви добре. Приличам на матрешка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Сега малко го оправям. Сега ще бъде малко трудно, защото настъпи момента за спирала. Айде, ChatGPT, вярвам в теб. Кажи ми число от 1 до 20. Този път числото е 2. Не, това е най-тъпото нещо. Как 2, бе? То нищо няма да остане. Буквално нищо. Ето това ще го броя като един път, защото нали не махам самата спирала от окото. И това е. Добре, и второто остава да бъде ето така. Това е. В момента прилича на второкласничка, която за първи път е видяла грим и се опита да си прави нещо. Молив за устни. Това сега ще бъде интересно. Число от 1 до 20. Случайното число този път е 18. Колко? 18? Точно така. 18. Нещо друго, с което мога да помогна? Не можеш, вече прецака нещата. Сега ще изглеждам като най-голямата кифла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Случайно число за червилото. Случайното число този път е 4. 1, 2, 3 и 4. За червило това според мен е най-перфектното нещо. И реално ми остана само хайлайтер. Айде сега за последно. Кажи ми случайно число от 1 до 20. За финал числото е 14. 14. Той реши да прецака нещата окончателно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, не знам, 13, 14. Еми хора, готова съм. Не съм готова. Преди малко се къпах, между другото, косата ми още не е изсъхнала до края. Очаквах да бъде нещо друго, нещо по-различно, защото това не ми харесва абсолютно. Пишете ми в коментарите дали искате да направя втора част, може би тогава ще има малко повече късмет. Но като цяло беше това, много се надявам, че ви хареса това видео и чао!